По принцип, всичко си му е ново, но засмуква въздух от тук и започва да се форсира. Разбира се, ние зимата караме на малко по-високи обороти, но тук пропуска. И трябва да се смени, тук има шпилка, трябва да се смени, за да се прекрати този проблем. Тук отгоре този също отпуска. И от Motorbike ми казаха, че четирите трябва да се сменят. И ще ми изпратят такива. Да видим какво ще се случи. Надявам се, като сменим този и този, проблемите да спрат. Когато тук е разхлабен, защото те са затегнати, но този реално е напълно почти свободен, започва да се чува едно тракане, все едно нещо вътре тук става. В първи момент си мислих, че цилиндъра нещо е заминал. Викам сигурно някой сегмент, ама пък викам, ако е сегмент, той викам ще блокира. Нали, ти го знам. И тук като се шава гарнитурата, тя е метална, почва да издава звук и ти си мислиш, че е тук може би нещо. Но няма нищо страшно. Хубаво е по принцип тези болтове да са без така козирка отгоре, а да са равни. В смисъл да може шпилката да са такова, да се вижда. Защото ако затегнеш, да не е да опира тук вътре. Разбираш? Утре ще ми ги изпратят тези неща, ще ги получа. Тоест, днеска мисля, че ми ги изпратят, утре ще ги получа и ще кача ключе да видим какво става. На 100% съм сигурен, че проблема е от него. Тя даже се върти. И гати шпилката. Дали просто трябва да се стегни. Най-добре да я извада. Сега това цялото трябва да го разгуба заради той. Разглавяме го. Реших да взема такава шпилка и да я отрежа. И смятам да го залепа с това лепило. По принцип, то е със средна здравина. И то отзаде нищо не пише, нали, в него, ама в интернет има информация. От минус 54 градуса до 159-160, нали, на плюс. Което това е доста широко приложение. Не то като се захване тук, защото тук навътре е дълбоко. Че сега да ви покажа. Тук съм го сложил нарочно този вестник да не влизат вътре. Да не влиза вътре нещо. Чакам да пуснем светкавица само. То се вижда докъде е здравото, докъде е разбитото. Но хубавото е, че има дъно. Аз си мислих, че това продължава, директно тук продължава надолу, но всъщност то има лимит. Така че ще видим какво ще се получи. Стигаме до извода, че шпилката, която са сложили от производителите, просто се е дали ударена и се е монтирали така. Беше въпрос на време. Дали при мен ще да се случи това или при вас, който ще си купи този двигател, който ще да го купи, все ще да се случи. Така че трите са здрави и са фиксирани, но едната се оказа фабрично дефектна. Като Motorbike обещаха, че ще поемат разходите за това. И да видим какво ще ми изпратят, защото не знам дали да не се наложи за напред да се сменят цялата тази дясна част, то картер, то страничен елемент. Ще видим. Пропуснах да кажа, че лепилото стяга след 15-та минута, от 5-10 минути започва да стяга, но окончателната здравина е след 12 часа. Т.е. след 12 часа след като сте го монтирали и сте го нагласили, 12 часа не трябва да се пипа. Тогава вече е окончателна здравина. Това трябва да се има в напредвид. Изрязал съм я и съм я поставил.
Тук даже си личи къде е лепилото. Само гледайте да не си отцапате тук буталото. Така че тук е хубаво да е чисто като цяло. И гледам, че хвана и се е фиксирало. А как се навива шпилка според мен? Това е моя начин. Две гайки една срещу друга, като навивам горната. Една срещу друга, като ги нагласиш, можеш да стягаш лека по лека, но не прекалено много. Все пак тук беше 18 мм, то беше 1 см, завито някъде до тук. Надявам се да са останали още няколко сантима здраво тук от месото, както се казва, и сега е фиксирано. И ще го запаля след 12 часа. Сега само ще го монтирам, но няма да го стегна горе, за да може да има максимална здравина. И както си знаете, едно по едно, гарнитурата, тя има посока. Не е на така, а е на така. Ето сега. Тук по тези украси може да се ориентирате и лесно да си личи коя е горната, коя е долната част. Разбира се, това е долната. Тук има малко масло. Избърсваме го така. Лекичко. И я поставяме. Както си знаете. Оп. Само че за тази цел ще сложа с двете ръце и не мога хем да снимам, хем да такова. Частите дойдоха като цяло. 2-3 дена по-късно тази шпилка ще е към карбуратора и към цилиндъра. Тази няма да използвам сега, защото съм сложил онази шпилка. Тя е малко по-голяма. Тази ще оставя като за резерва. Сегментите, защото при поставянето съм щупил горния сегмент, и 4 болта, които са специални за тази част. Сега, сегмента е тук, но нещо много важно, трябва да се съобразите ето с тези белези. Момент само да фокусира. Ето с този белек кръгле, който се вижда. Иначе сегмента няма да си паси на място. Долния е точно този, който го виждате. Тоест, долния е ето тук. Ето това нещо тук, където го виждате. А горния е от тази страна. Тоест, той цепнатото трябва да бъде точно тук, защото предния път се опитах това цепнато да го извърта по средата и не се получава. Просто няма влизане на така на сегменти. Е хубаво тук да сложите масло. Аз използвам такова с каквото имам и вътре да намажете цилиндъра. Ето го цилиндъра. Иначе тук сухо не трябва да бъде, трябва да има масло. Не се притеснявайте да се цапат и така. А тук ще сложа шпилката. И с малко ще ви покажа долу-горе какво трябва да бъде. След като сте си закачили сегментите и тук всичко е наред, сложили сте масло и всичко е окей, е време да затворите този капак, разбира се. От тази страна съм сложил шпилката, сложил съм лепилце от това синето, което ви показах. Ето това. На разбицата. От самка 2 контрагайки, една срещу друга. Навивам на макс колкото са може да влезе. То налито и разбира се не влиза навътре. То си има тук ограничение докъде. И горната я развиваш. Стягаш си тази с шпилка. И то събира де-факто на тъй. А не е както болта само е така на тази страна. И така да го събере. Сега в момента е ето на така. И така е по-добре. Карбуратора остава. И сега ще видим какво ще се получава. 4-ти ден опити и няма да се откажем. Видяното до тук не помогна, защото гнездото, където се захващаше шпилката, продължаваше да се чупи. От тук нататъка можем да сложим 2 гайки една срещу друга и директно с дупка
да се пробие и да мине отдолу цялата шпилка и да се събере на така, вместо само да се завие и да се законтри отгоре. Вариант е също с мечик да се разпробие 10 мм дупка и с друга шпилка, но за тази цел ще трябва и капака на главата също да се направи по този начин. Не знам какъв начин ще окаже това самия работен процес на двигателя. Дали няма да бъде проблем, но ще опитам по този начин. Ще опитам с 8 мм шпилка да ги събера насам. Последният вариант, който съществува и е най-удачен и е най-правилен според мен, е от Motorbike да ми дадат нов картер или да ми изпратят този двигател и да се опитат самите те да направят нещо, което е малко възможно, или пък ако поемат отговорност заради рекламация, да ми дадат картер, който да си го монтирам. Ще видим какво ще се случи. Днес е събота. Ще видим какво ще се случи през понеделник. Сами виждате, че това отнема доста време с чакане, с разни други неща и наистина отнема доста време. Но най-правилно за мен е да се замени с нов карта, нови шпилки, нов двигател. Защо? Защото това е начин. Тук да си правиш експерименти, да разпробиваш с десятки, 10 мм, там флашки, глупости, всичко е празна приказка, защото най-си хубаво да е ново. И е най-добре проблемът ти, когато е да е в гаранция. Така че аз една седмица съм го карал това и ето ще го разпечатам сега пред вас. Съм го отворил предварително. Тук съм махнал игления лагер, те му връщат без цилиндър, без бутал, без иглен лагер, без капаци, без глупости. Тук съм махнал нарочно при изпращането някои неща и те ми го връщат както съм им го изпратил, нарочно, нали, да улекоти, заради куриерските услуги на Екон, които не са много ефтини. Сега долу-горе ще го събера и ще покажа какво трябва да бъде. Но, знаете го това, да не се повтарям, ако имате такива проблеми с разбити шпилки, ето тук долу, такива проблеми, които ви създават главоболие, най-добре да се замени с ново, защото тук реално нищо не може да направиш. Нищо не може да направиш. Нито с 10 мм, нито с 8, нито да вкараш болт. Тук е тясна работа. Няма какво се направи. Пожелавам ви успех. Също ми направи едно впечатление на стария двигател, като го обърнах на така, изтече от тук бензин и масло, може би около порядъка на 20 на грама смес. Някой знае ли защо и как изобщо е възможно тук вътре да влиза бензин и масло? Гледам да ви съкрата максимално клипчето да стане по-кратко, но явно няма да стане кратко. А тук, какво съм събрал, приятели? Та-дам! Частите. Тази кутийка е много удобна. Мисля, че е от мляко. Така. Ей, гъба! Ей, къде? Вече ви казах как се поставя това нещо, така че това ще го изрежа. Ето, горния. Тук е белега, тук трябва да се стисне, а долния отца. Ето, тук трябва да се стисне. Тук, за да ми се случват по-бързо нещата, съм оставил, ето вижда се едната зегерка. Трябва да фокусира малко. А пък съм махнал от другата страна само едната. С тази втулка. И направо сега ги връщаме така и джаста праста и това е.
Има нещо важно, което не трябва да се бърка. Тук има стрелка. Ето я. Ето тази стрелка. Това трябва да е посока на движението. Тоест, при мен се пада нагоре насам и се движи нататък. Тоест, двигателя, както е така, това е напред на двигателя. Стрелката, ако сочи надолу, трябва да е натам. Просто трябва да е натам. Нали ще влезне ето отсам. За тази цел трябва да взема малко масло и да смажем игления лагер, както видяхте по-напред. Защо? Защото всичко го правим два пъти. Както съм ви казал, каквото масло имате, такова ползвайте. Това иглен лагер трябва да е намаслен. Вероятно ще гледаме да не го изпуснем вътре от двигателя, защото тогава ще стане интересно. Тук няма посока, разбира се. Ето го. Може би трябва да бъдем найде по-внимателни. Хоп. Го къде? Така. Сега. Посоката на движение и да видим от коя страна трябва да пъхна втулката. Пада се от моята страна. Чудесно. Ето и втулката. Изглежда малко суха. Почти нищо не виждам. Много лесно се поставя на страни. Хубаво да имате един парцал с някоя ваша тениска, която вече не използвате. Аз имам тази на Айнщайн. Много обичам Айнщайн. Аз съм Айнщайн също. За вас аз съм Айнщайн. Okay. А зегерката, като се слага, е хубаво да запазя тишина, защото тя трябва да щракне. Сега само ще я завъртим, да си я наместим. Така. Чудесно. На цилиндъра също трябва да сложите, да не забравите. Така. Трябва да сложите масълце. Така, оп. Аз малко го слагам с ауспуха, защото ми се разглавя и ауспух. Малко те не са прави, ама нищо, те ще го сгубим. Не ми се иска да го развия, но ще го развия, айде. Ще е добре от тази страна тук да е чисто. За друго ами. Гледаме да няма някой стружка, някой нещо вътре. Тук видим, че стените са чисти, че са добре. Да няма прашинки. И това е частта, с която тези неща се съединяват. Гарнитурата. Тук е.
И от тук се вижда буталото. Аз обаче за всеки случай ще капна тук още малко масло. Още 2-3 капки. И ще го... То ще си вземе, разбира се. Обаче аз не искам да е сухо. Така. Сега идва ред на гарнитурата. Те са в случая две. Тази е за отдолу, а тази е за отгоре. Мен ми се ще това да е от кенгирит, но няма. Такъв материал е. За да разбера кое е отгоре, кое е отдолу. Стоиш. Съмняваме. Малко ме съмнява. Не съм много сигурен дали като е клатило от страната на щупената тази проблемната шпилка, дали някъде не е изкривена самата гарнитура. Затова ще е хубаво да я вземете ето така и да я вдигнете нагоре. Да видим дали не е крива. И да, много малко, но беше крива. В принцип не е хубаво те неща да се изкривят, не е хубаво да ги кривите с ръка, не е хубаво да ги пипате, да ги барате. Но ще видим по-за нататък дали ще ми направи някакъв проблем. Надявам се всичко да е окей. Всичко е ново, бе. Стига вече сте проблем. Трябва да караме. И от тази страна остава карбуратора, от тук разбира се ауспуха. На мене ми се отместиха ето тези. Това трябва да седи отгоре. Защото тук какво се получава? Има шайби. Върват две шайби и една така за контраща. Пипам ги с пинцета, защото е трудно да ги такова с ръка. Опитам се да си ги нагода. Така. И справяме. Гледаме ги четирите едновременно да влезат. Стой. Така, те си го гласим. Окей. И горе е мръсно, защото е било хлабаво, има масло. Но се надявам тези неща да спре и да няма такива масла, такива неща. Едната си гарнитура настрани, която голямата пружина. Тази голяма пружина е за съединителя, разбира се. Тя е за горната част. Тя трябва да седи така до двигателя, за да не нагрява съединителя. След като се фиксира тук, ето тук се... Момент. След като се фиксира тук съединителя, от тази страна вече отдолу излиза това. Тази малката пружина, която влиза ето тук. Ето така трябва да влезе. Ето така трябва да бъде. Аз съм го показал на други клипчета как трябва да изглежда. Така. Какво имаме тук ли?
за долу да се прикрепи, да се захване по-скоро от тази страна, не от тук. Тук друго какво имам? Това е за веригата, разбира се. Нитовете за веригата. 4 болта, които са ми от моторбайк на предното ключе, които ми ги даваха те по-читавите. Ти е много дрънчиве. Добре. Долната част. Си ги нагласиме, те да са не готови отдолу. Хубаво е, като знаеш къде е отдолу, то се лечи къде е търкало и пак да го поставиш. Хубаво всичко да си дойде на място. Като си дойде всичко на място, тогава няма проблем. Да не е те, ни да е на те. Да нема ритни царо, да има ритни гарош. Почти едно и също, но чул съм от един по-голям майстор, че е хубаво всичко да си дойде на място, както си му е реда. А пък аз се уча от по-големи се от мене хора, дето с опит, хора, дето през годините са се доказвали, че това е правилният начин. То искам да благодаря на по-големите от мен, които са ми показали, които са ме учили. Разбира се, покойният ми баща ме е научил на много, за което съм благодарен абсолютно за всичко. Евгений, който ме е научил също много. Бай Мартин и така. Тук ще ги стегнем на ръка, колкото да се закрепи. Да видим тук свеща, кое е положението. Тази свещ. Оставя Мишо. Нищо няма. Какво има също? Ще извърша. Дълго ще стане това клипче, ама това е. Дай ще го спра и ще вратна после напред пак. Хубаво е да затягате с такъв ключ. Предишните горе бяха 13, то е 14, защото така не знам. И трябва да затягаме постепенно. Значи, първо този. Три пъти. След това от срещния пред него, 3 пъти и той. Окей. Този е 2,5. Това е. Не го стягам повече. Не смея да стягам. Гледам като снимах, бях със същия случай, нарочно, за да не ви дразни, че се сменят дрехи и такова, защото гледам, че ключето вървеше все с него. Добре. Ще отворим тук за съединителя, за да сложим веригата.
сега трябва да излезе навън. Защото тук беше с това. Отиваме навънка. Ами, това е. Аз вече тук позатегнах някои неща. За да може да ви съкратя от клипа, тези тук са затегнати. Това тук също е затегнато от карбуратора към двигателя. Остана само да се прекарам веригата, разбира се. Компресията е тук. И това е много здрава компресия. Окей. Секунда. Така. Тук е важно на този обтегач, не знам защо не се движи така добре. Но защо не се движи добре? Много е прост отговора защо. В момент да видим само да го развъртим. Тук ще трябва да се постави една шайба, защото той опира реално, ето тук опира. Сега ако му поставим една шайбичка, не би трябвало да прави тези проблеми. Ето тук. Той ги прави тези неща. Сега. Какво става тук? Добре. Сега да видим някаква шайба. Гадно. Това е доста гадно. Сега. Но знаем, че това е заради него. Добре, ако направим пък така, тук, шайбата ми не е равна. Тогава ще я оставим долу на земята, защото не е равна. И ще я ударим малко с нещо. Малко на малко да се заравни. Ще е една идея по-добре. Добре, тук трябва да има още една шайба. Къде е тя? Аха. Останали се отсам. Горе. Ей. И сега ще се върти доста по-добре това нещо. Ще правите малко ала-бала портокала. Това не ми харесва сега, че така играе. Не е добре да играете на работа. Добре. Да пробваме и тогава. Окей. Това е дистанционера.
Явно нещо запираше тук отдея. Така. Добре. Сега нитовете на веригата. Пак съм ги прибрал. Това го слагате на така. Ставиш. Къде е кутия, бе? Излезна. Да се не знае. Веригата ми изкочи. Добре. Капака на съединителя. Първо ще прекараме жилото. Голямата пружина, както казах, е отсам. Ето тук. Okay. Така. Малката пружинка отсам. Това тук отгоре го отваряте. Ето така, за да може да мине жилото, но не до края не съвсем. Така, големия дългия болт, този, идва горе вдясно. На съединителя горе вдясно. Момент. Това ще накрие момент. Дори от задната страна има едно законтрещо, което аз се чуя дали да го сложа или не. Ставиш. Горния и долния са еднакви по дължина. Само да погледна в камерата.
Аз пък кръка си ли снимам през цялото време, бе? Аз почнах като е там, а? Там те си снимал краката. Така. Не са затегнати са. Той добре. Този няма да го слагам. Сега. Живото на съединителя. Което трябва да е по-опънато. Момент, тук горе ми е излязло. Така. Хубаво да има как и те някой да издърпа. Малко. Ще се опитам. Съединител трябва да е малко по-опънат, за да функционира правилно. Добре. После последствие ще видим къде отделя. Стане много студено. Тези обороти леко трябва да са вдигнати тъй. То карбуратор трябва да са пусни да са пълни. Сега са пълни, но ще се качат балончета нагоре. Лъта. Така. Кабелите. Чак само да видя отново един поглед в камерата. Видя какво става. Момент. Защо? Защото дошъл е ред на кабели. Сега, синия към синьото на това. Тук малко ала-бала протокава тази работа. Защото като съм го свалял, съм бързал. Ето долу-горе си го изкривите. Като е влезнал тук някъде да вари. Още малко ще го свием. Той е добре. Другия е запоен. Аз ще ги запоя, разбира се. Ете. Ете, манете. Ще излезе. Като не се запои. Така. И за майка ти да има. Ага. Ага. Ехо. Ми хареса тази работа. Най-добре е да се запои. Аз тъй знам. Ми ще ги запоя. Сега ще ги запоя.
Добре. Ставяме ги така. И отивам да включвам поялника, да им какво ще става. Като запоявате, трябва да сте бързи. Поялника отпред трябва да е чист. Това е моят начин, който аз запоявам и никой не е дължен да се съобрази с това, което аз правя. Така. И другия го правим по същия начин. Реших, че ще взема момент и ще ги срежа. И така ще е по-добре. Според мен. Секунда. На поялника пак ще трябва да го включа. Тези клещи са специални за заголване на кабел. Вие може и да не използвате такива клещи. Може и да използвате нож. Докато си нагласа кабелите, поялника да е включен. Окей. Тази страна същия начин. Слабо. Слаба ли е връзката тук? Слаба е. Малко по-слабичка. Добре. Окей. Сега е малко по-добре. Окей. Поялника ми е много слаб. Затова става така. Хубаво е по принцип предварително да се нагрее жичката ти. Да се загаща, че кръста ми излезе навънка. Добре, студено. Окей, от тук още малко ще отворя. Ето така. Малко. Само да ги замотаем. Синия с син. Трите сини. Трите сини. Ставим шо. Ставим шо. Така. Момент. Добре. Какво правим ли? Ми взимаме поялника пак. И пак по същия начин. Избърсваш човката 2-3 пъти. Така бързичко.
Гаси си телефона в устата. Окей. Да се разтопи. И... Айде. Окей. Така, и тук пак го избърсвате. И е това положението. Ставимш. Сега това така е много пъти по-добре. Остава само да го изолирам. И това е. То беле е консуматорски. Сега като са запоени е по-добре. Само да взема тиксо. Че дълги клипчета, бе. Окей. Мале, какъв то студо е. Февруари? Февруари. Да се не знае тъпи изолирано. Тук няма да изглежда много добре с този червен цвят. Но... Такова е положение. Така. Добре. Сега. Си имам едно тиксо тук, друго. Което е по-сериозно. Така малко ще зачистим така. И ще го сложим ейте. За тази цел ще мина веднъж само. И така. Да. Стой, не се набръчкай. Ето така. Някакво му стане. И кабелите са готови долу-горе. Това трябва да се получи. Единия кабел нагоре, другия настрани, изолирани, запоени. Тия тук работи не съм ги използвал, защото не съм преценил. Няма нужда много от тях. Тук малко ще го захвана. И това е. Това е като цяло и сега ще го запаля да видим какво се получава. Искам да отправя ни поздрави към Майтан Айханов от Русе и за неговия баща. Бъдете живи и здрави. На мен много ми харесват вашите клипчета и вашето съдържание. А пък от тук може да си опънете още малко съединителя. И за малко да забравя да монтирам гърнето. Тук дори на малко да минава с една свинска опашка може да
стегни това нещо да минава отдолу. Не би трябвало да представлява проблем. Еврика! Върви! Върви си! Просто имаше нужда да се смени този картер. Запали отряз без проблем. Единственото нещо, което мога да направя е те кабели малко да ги отместа по-встрани. Друго просто не виждам какво може да се направи. Видяхте всичко вече с очите си. Какво беше, как стана и как да си отстраните такъв проблем. Имате ли такива разбити шпилки долу? Нов картер, враче. Това е положението. Последното нещо, което направих е тези кабели просто да минават отдолу, защото тук бяха близко до ауспуха, а той тук загрява. И така е много пъти по-добре. Така че с това се разделяме, приятели, до следващия път. Ако ти е харесал клипа, можеш да оставиш един лайк, това помага много за развитието на канала ми.